Здравейте, творци! В това видео ще нарисуваме морски пейзаж с скален бряг и борове на него. Използвам две четки, кръгла стандартна и по-малка тънка бял гваш. Цветовете, които използваме в тази картина са светло-синьо, цирилиум. За морски пейзажи често използвам този цвят, защото той дава разкошна синева на картините. Също така използваме и ярко-синьо или пруско-синьо също може да е. Те са в една тоналност. Това е ултрамарин-синьо. Ще има доста сини цветове. Хубаво тъмно индиго-синьо. То създава много красиви тъмнини в рисунката. Използваме перманентно зелено. Също така кадмиево оранжево, хубав ярък класически оранжев цвят. Жълто, също кадмиево жълто. И сега ще смеся на палитрата малко ултрамарин с оранжево. Разводнено, образува се лек сивкаво лилавеникав цвят. Него ще използваме много в тази рисунка за скалите. Това са цветовете. Сега ще взема молив и ще очертая, ще направя скица на там където седи хоризонта, морето и там където лежат скалите. Първо рисувам по-близката и до нея застъпва малко по-назад, на заден план, втората скала. Втората скала ще бъде с малко по-разнообразна форма, да не е абсолютно същата, да не седи еднакво. И тя стига до върха на листа. Първата свършва малко по-наниско. Това е очертание, което правя по наклон на склона. И сега ще намокря листа хартия с чиста вода. Мокриме с чиста вода, за да е влажен, да се разлее боята по него и да имаме хубава разливност в началните тонове. Взимам оранжев цвят и нанасям в областта на хоризонта или точно над хоризонта и след това с чиста вода ще разнеса този оранжев цвят, така хубаво да се разлее. Когато изсъхне, той ще стане по-светъл и ще седи много ярко като слънчево точно там. Защо рисуваме по-светло на хоризонта? Може да потърсите някои от видеата, където обяснявам за как се рисува небе. След това със същото оранжево ще запълня скалите. Този оранжев цвят ще създаде много слънчево си светлина в тези скали. Те са бели на цвят. Скалите никога не са чисто бели на цвят, но ги определяме като бели. Те са, носят в тях слънчево, сянка, носят малко сиво, синьо, така нататък. Взимам от светло-синия цвят цирилиум и нанасям горната част на небето, основно в отстоящия ъгъл, повече като цвят и спускам надолу към оранжевото, минавам през него, приливам цветовете. Запомнете, листа хартия е мокър и затова не остават рязки линии, се разливат хубаво цветовете, става много въздушно, това е важно. Взимам от ултрамарина и нанасям само в горният ъгъл. Това ще подсили дълбочината на небето. И след това продължавам да рисувам с светло-синьото цирилиум. Надолу запълвам онази част, която е водата, морето. С оранжевия цвят съм пуснала няколко маски и под хоризонта, които току-що дигнах леко с четката. Това е отражението на светлината в морето. Нищо, че е далече, хубаво.